Верно. Да. Но ето този дефолт е много готин. Майко, това го плащам. Това ще го прата на Теро да му е тъпо, за да е лешна от арената. XD. Този маняк, дето беше... Тейтва, бе. Не. Самила фиш? Дайте тейтва, защото са приятели, ще се сърдат. Добре, на мен ми се тая. Тино? Чека да иде. Това ви че си ще играме до Clan War. Не, това не е Clan War 2. Да, не е Clan War. Не, ако искате Clan War, ще... Тино, влиза ли ти се фаз в моя клан? Добре. Който е реално... Добре, не вървам. Както искаш. Ама само един човек, ако може, не целия свят. Бате, да иде половината. Аха, ма ние също кой ще играе. О, леле. Той Максим вече знае какво се случва. Макси, май ще падаме. Мартина бега, аз ще игра. Не, няма. Как се менкат, бате. Това Руси ще го бия, не ми трябва. Но аз ти съм. Ще паднеш, най-много щупиш монитор и то, и вече... Сега, това ето се случи вчера, нали го забравя, бе. Беше без да искам, нали? Русан се щупи. Викаш бе да искам и се отплесна ръката и малко пикселите се смесиха. Викаш леко се отпусна ръката. Спрете да крещите, приятели! А Руси покани трети човек, искам да игра. Няма, стига, Макси. О, Тино, направи с Снежен. Ама ако паднете, ще ви букна на всичките. Някой Макси. Не е интересува. Ще пускам флик. Да го гонят Аз и от Тино клана, отиваме брате. втори тим. Виж го, брат, това е любимата ми кирка, Човека, какво да иде половината той? Не знам, Маняк аз да познавам стори само за цял този Ник и един Сърджи план. Максим. Ама Другите не ги знам. Тино, ти ще ми покажеш презентацията. Ти наши какво стана, бе? Да, утре мога да... Руси, наши какво стана, бе? Аз имам вторите какво? Вчера си създавахме клан и вече сме 9 вина. Нула загуби. Тъжно. Аз чух, че вече сте 9 човека. Ела втори тим, стига с толкова хора, бате. Поръч не го приключи. Рашела геймчат, че тези маняк да Ние си сме опак геймчат, пакета. играем до 15 без ревелане. Тино, Тино как Ой, дотира Рамон. геймчат? Верно, бате. Не бе, вие сте половина армия, чеки малко. Да, то не може. Руси, кикни ги половината. Трябва да кикне някой. Кажете кои Добре, играят. какво е? Играят. Не, дете, не ма какво е човек. Отиваме това гейм чанел. Не бе, не можем да отидем гейм чанел ние. Руси, кикни ги половината и след това тя маняците ги инвайтнат още един път. Да ви сам, можете ли да отидете? Да, айде. На мен не ми дава още. Мен. Трябва ти да... Чакай, аз ще ги инвайтна. Боби Добре, баничка, давай, не ми бий се. излиза. Бий се, биеме се. Чакай, добре. Те не са в парти, бе. Ма няма, не мога да те чакам. Те вече взимат стени тука. Кой не играят, бе? 100? Един крак, 100? 100? На малко са едва на ако не ги убиеш, бе. Искаш ли да направя както правих с тебе на билан? Не искам просто да го биеш. Нищо друго не искам, брат. Ники, накрая пак скриншотни той. Мале, сега ако бие Миканата и Мартин направо... Леко ще му токсне на Русия, ма той ще ми такова. Той ще му токсне. Хювай, рива. Трябва да имаш рива. Гледай. Имаш суши. Мокнете! Ма, Маска да щупиш монитора, това не муквам. Да те бях пикнал и тебе, ако може. че аз нямам слушалките, аз съм по-добра. Рашела гейм. Кой преси, бе?
Я кажи сега нещо. Колко риби имаш, печанка? Колко риби имаш? Не знам, печалата, колко риби има. Ники, Кажи. Един е слаб, другия е добър. Респектейтвам Руси в един бокс. Майко, Ники, как може ти да пикне, човек? Айде, айде. идея си. Аз ви казах, че ще паднете. Мама, не пивай, ти шефа по... Чакала, да те бега кикнали. Добре, аз само така казвам. Ники, Кажи. значи, Не. да пробваме. И най-отгоре на пирамидата и издръж. Не. 40. Но той го си намисва. 100? 100 и на двамата, май. Дейни! What? Ти му биеш 30. Чуй, ще... Не знам, те използват някакви хакове. Заклевам се. Ники, стягам се с полко. Знам, че тролвам. Знам, че тролвам. Знам, че Айде, че вече ни водят милиарди рандове. Минус 30, минус 40. Ще ги хитвам от тебе. Не мога да играя първа. 30. Аз съм бил съм 30 на пичовата. What? Бихме два пъти по 30. 130 пак! Ти не ми забива, бе! Има на такъв FPS, бе! Просто не бе при мен. Интернет лезер нас на дно, брат. Я си... Ако не бяхме като Никър, вече да сме ги били. Чак пък да сме ги били до 15. Мало 3 човека ме спектейтват ли, бе? Мале, бате, известно. Единия съм аз, другия е Crazy Panda, другия е Боби. 3 сте пак. Да, е точно. 40! 50! Мале, виж ли, бе?
ти Тук кажа, Но як ползва. вземеш? и аз ти кажа, аз бия само толкова, повече от тебе толкова. Да, бе, бате. Аз не... Да тя не бия повече от 60 демидж. Е така. Аз също си между другото. Виж колко демидж му бия на този с помпата. 51 км. Дай го на едно. Е, 4 човека ли ме спектейта, бе? Е, бау, гизу. Чакай да си пикна на 140. И ще ти на колко си? Искам на монитора ми е странно. Не, ти може да видиш на 140 FPS. Кой се не може? Не, монитора е само за да ги виждаш тия 160 FPS, мисъл. Еми, Монитора не ги то майче не мари. Чакай, То че са ми ясно. потни ръцете, бе, бате. Ще направи това дета. Да ми го прави, бе. Чакам го. Той играе по моите начини, бе. Където? А то над мене, бе. Мартин, той аз и Ник сме с 60 Hz, но не се оплакваме. И аз и Ник сме с 60 Hz, но не се оплакваме. Телевизора едва ли е 60 Hz. И 60. Е, колко искаш да е, бе? Телевизор, бе. Ама това Ма няма няма значение. Телевизор е да ти предава телевизия, да гледаш ТВ, не да играеш. Всички екрани имат. Минус 30, Ето. мале, минус 33 пъти. Не, минус 33 пъти. А той е под нас. Не, гледай го. Вижда, той ми денски. Нали да биш повече от 30. Аспективам тебе в момента как си легнал. Разпълна. Ма ти какво гледаш, бе? Ники, не къде стана. Ама ти какво гледаш, бе? Това, което показваш. Аз лично съм показал лапър, пак. Е, браво, бе, машина от малка! Това беше лесно, той му беше застана на Абе, прозореца. ти ни ще мъкнеш, защото ще блокнал. Моля те, мъкни. Аре, бокни. Пускаш ли? Да. Е така, и ще блокне и не му говориш и те чуваш. Аз го оцеля за повече да ми 30 той. На това беше лесно. Не, аз казвам по принцип, че беше лесно това хит. Да, много лесно, брат. Еми, той четеш на прозореца, само трябваше да изтнеш и да стръгнеш. Гледай го толкова прави, брат. Да съм дет. Гледай го, той не спира да спа, мислиш. Е, сега ще стегна. Ако първен ще стегна много. Ще час. Браво. Ма ти си набил. Ма демидж е много добре, май, Ники. Да, бе, верно. 180 на пича. И остана на 20 от другия клон. Ако един път набия 200, брат, ще бъде. Майче ми се завърна и Но не, май ми се махна от всякъде. 100? 30 Май, да монитор отиде, май. Марти, как е монитора? Здрасти. Не ми беше презаредена лампата. тъпата игра, бе, човек. Ще щупа нещо след малко, е така, по земята. Ники, и ти ли монитора?
Максима, ще мъкнеш ли поне, моля те? Не, просто ми е смешно. Не беше, че рано важно нещо. Everything. 110? Минус 140, 150. Минус 80 крак на едно е! Укара, Съм без коментар просто. Да, тази яка игра. Ма ние не мога, те са по-слаби от нас. Знам! Не, ние защото се изнервихме. Но като сме заедно става повече. Минус 33. Сниме, брат. 52. Игра на по-малки FPS, просто играта отказва да ми играта просто ми отказва Гледай, ме ми бъгва даже. да играя, човек. Играта просто ми отказва да ми Тридесет ли бе? Не мога, брат! Не мога! Трябва да ги питаме за реванш. Искам просто да ти върви играта малко повече FPS. Малко повече FPS. 30 на един. What? Не иска да ми излучва повече от 60 FPS. Просто игра. 100? 100? На 100! Защо те? Айде един гръм ти взехме. Колко е сега ги обръщаме? Сега ти кам ги обръщаме. Айде. Хитна ли го? Казвай, дори да си го хитнал за 20, пак казвай. Един ни ръшка в гръб, ела. 120 на този гръб, дет ни ръшкаше. Чува се е там. 27? Крак? Добре, ще е. Дай ми рибата му, плиз. Трябва да си хина. Не мога да я взема, не мога да я взема, не мога да я взема тази риба. Аз ги спих, които имах. Ма не мога да я взема! Трябва да дропнеш нормално. Трябва да я дропнеш нормално. Просто да спам. Fucking spam. Интересни, защото той е за да те Той кликва. Ма дай да заедно да се виждам. Добре. Боби каза седите в един блок, защото в мен се пише с него, защото го кликнахте.
91 има би. Трябва да го убиеш. Много малко съм. Браво. Не толкова слабо. Да, те хичат толкова. Убиват те и почват да денсат. Много път те и почват да денсат, брат. Ма не, той само един го прави. А той е слабия. Чакай ми да се робя. Сто 40? Дет? Взем рибата, идвам. Ти не взех. Добре, че дропна. 170 на малко е, на бяло е. Направо пикерс ми даде. Ники! Задръжват те. Какво? Задръжват те. Задържам го, брат. Че бритона ми влиза в очите. На мен това ми се Крак! На дно! Мале! То ми баха. Най-долу! През памет! Ти двамата шидон! Квик! Мале! Макси, видя ли като замълча какво става? Направо... Не, Макси. Макси, просто чада, плиз. Моля те, Макли, наистина, ако нещо Боби каже важно тогава. Нищо, плиз. Нали искаш да го... Боби казва как Играйме тактика, колкото можем. 56, он ми наби толкова демидж. През това нямаме блоква. Возле кемпа на прозор. Как го взеха, бе? Просто не. Взеха я тази, знаеш. У мене е проплеера. Минус 56 на мъжка да ходи. Искам да ги скинват. Минус 80, ама Марти хитни ги да, плиз. Добре. Ела за минита. Чакай. Ето. Спокойно да е, не мога да чупна тук. Не бъдем. Крак! Дет! Мале! Марти, май пуснах год мода. Май пуснахме год мода и двамата, май. Се му набих на това. Марти, май пуснахме год мода от 8 на 3 и обръщаме. Марти, какво се обърква, бе? От 8 на 2 чак. Какво се обърквате? What the fuck? Ела с мен и ги пребим душите. Не, ще ми убиете там. Пикнала. Браво, бе, машинка. Е, така трябва, мале. Взеха? Спа. Крак. Дет.
тебе! Крак! Стоп! Плиз, дай ми риск. Само бягай на там, ще дам всичко. Ето ти дай една. Мале, то рунд също е взет. Изи. Чай, остави го да ми стреля. Сега виж как ще го убия. Ако до при тебе казва да иди. Не при мене. 67 бяла. И как сме, ли? Айде, бе. Мале, от 8 на 2 макси връзнахме ги, 8 на 8 е. Не, че сме ги върнали. Ники, казах. Трябваше да се стегнем, брат. Аз ти казах, че тогава мислихме много зле и затова сега като се стегнахме и мислиме добре и... Защото те се разконцентрираха, затова че просто се стегни, брат. Чакай, не, стъкнахте. Ела, бързо. Добре, ела. Не, стъкнахме. Мерси. Смок! Мале, изи. Fucking easy. Бокснате! Награл! Стоп! Дет, изи. Браво, бей! Не до 15 ли казахме? Мале, това ще е най-добра кола, млади. Снимаш ли? Зи! Просто си ми пише, че лигавят. Да, лигават. Не. Аз като гледам как играе, Руси ми се повръща. Просто не ни разконцентрира. Ела назад. Макси ни разконцентрира, брат. Сега съм гледам. Хилват се, ти си ги хитнал ли, бе? Наказвай. Не видях, че се хилват. С 70 на руси. На женска. Просто спам. Доса. Аня гей. Тридесет бокснате. 110 там над проплява. На малко е проплява, да знам. Минус той на другия бед. На малко е. Браво, бе, Марти! Мале, това ако ми кажеш, че не станат. Май ти от последните рундове малко почнах да те кера. Значи се пишете, като гледам, стоя пък. Хитнаха ме. Коя си, бе? Да, слушам. Не, аз си пиша футболи. Лак! Пропера! Другия минус 100! Браво, бе! Ето род малко те изкедих пак, нали? Абе, брат, чакай. Руси ми пише и Ники ти каза да спре семката. Ще спра утре. Ники, ако ми казваш какво да не казваш. Не да не гледаш къде, това е много тъпо да се направи.
сори много, брат. Видо колко е ред. На 15. Не, тук аз го изстроя, защото много добре мога ще го взема, но... Че ми се запушим все. Минус 30 на проплеера. Взех стена. Не проспамвах. Стой 10 на проплеера. Кой се хилна? Бих 110. Без лъжа. Браво! Браво! Просто избягай да се хилнеш. Така. Ако не спи... Трябваше да изядеш рибата, Марти. Марти, чуваш ли ме, бе? Добре, дай. Какво ти си? Хилай! 40 30, 66 на проплеера. Чай, пази се. Пази се. Те са под нас. Аз ще ги изгърба. Стой при тях. Стой при тях. Крак, другия мъжкия крак. Другия минус 100. Много те, Марти. Минус 100. Спектейтваш ли го, Макси, на колко е? Не казвам, това не е честно. Не, просто не е честно да казвам. Беше ви приятно, нито пак на мене да ви казвам. Беше приятно на Мартин да ти казвам. Защо? Добре, нищо. Мартин ми писа да такова истинските снимки. Ето това са истинските снимки. Да, ясно пише това да не е фотошоп да пише. Дед! 70? Мале! Браво, бе, Марти! Да, дали няма да е най-добрия кланлък до сега, кой сме правили, а? От 8 на 2 ги обърнаха, ти лут ли си? Защото се стегнахме накрая и... Видим игра на пикове. Проплеер е при мене. Той идва и другия при тебе. И двамата са при тебе, гледай. Браво, бе! Не, той ми наби 100. Съм дет. Не, на едно съм. Изгърби ме. Аз си строих много гърбил, брат. Много добър е за план. Признам за проплеера. Браво!
Дай да спреме да пробваме. И те боксна и нямаше какво направи. Така сме ако го строили. Ти не знам. Аз ще ги изгърба. Ти ги занимавайте. Стой, стой. Крак? Да? След това. Твърди ми картофи. Сандвич. Как че няма сандвич? Дали? Маин? Чачим се. Чачим се, поскарахме. Ях, не знам що. Пак. Истина. Пак. Сто? На тунел? Довършвам ти го? Да. 200. Това дали няма да ни е най-добрият кланвър, бе, брат? Аз от тега ще хода ям. Защо като ме спетейпа някой всеки път се провалям на един? Найс. Да. Ти къде гледаш, бе? Екзи. Не, няма да го запуши спана цялата игра, лапи.
Бате, къде му има, бе? Ти просто отиди там, бе, отваря и път. В хитна. Турун 3 милиона часа. Нали значи ран без ревайване? Ако има килове, направо ще се гръмне. What? А то дали не си плати целия живот на тая игра, бе? Е така, нокап. Марти, айде да излеем един рунд. Марти! Марти! Марти, ако брат. Двадесет и осем на един. Марти говори, да, брат. Да. Аз ще ги скемпа, ако да е. Кажа, ако ги хитнеш, нали да? Я отиди отдолу. Отиди отдолу, под моя бокс. Марти, ела точно под моя бокс. Ела, моля се. Искам да пробвам това решение. Аз ги кемпа. Ще го битна, ще било да ресетна пак. И така го направи. Грешкът не. Ходи отдолу. Видяме. Прави сандвични.
Идвам. Нок. Нок. Изи. Да. Искам да ям. Добра игра. Бате, вие не пуснахте емката Ники